сте адвокат, занимавахте се с този казус. Какво разбрахте вие? Значи аз се въздържам да коментирам развитието, защото се страхувам, че ще се окаже натиск над магистратите. Разни хора си правят упражнения, че заповедта била спряна. Не е така. Има едно тълкуване на един достоен съдия, на когото трябва да благодари целия народ, който казва, че тази заповед не подлежи на предварително изпълнение, докато трае делото. И аз силно се надявам БВХ да не пристъпи закона и да тръгне да изпълнява, докато все още има заведен иск. На всички ви е ясно, че проблема е в това, че те са се застраховали с закона за ветеринарно-медицинската дейност, тези вид заповеди да не се обжалват. Сега подготвяме искане до президента да сигнализира Конституционния съд за отмяната на тази незаконосъобразна разпоредба, защото това реално прегражда възможността на фермерите да се защитават. Те им убиват животните, пък след това каква е файда от обезщетенията, които дори не им плащат. Местни ли бяха тези интереси? Местни ли? И защо решиха да посегнат точно тези хора във Велинград? Целенасочено ли е всичко това? Не мога да кажа защо точно са тръгнали към Велинград, според мен, защото стадото е голямо и щяха да отстоят доста от парите за мъртви животни. Аз наричам това нещо плащане за трупове, защото оповестихме вече на всички, че имат гласуван бюджет за 26 милиона лева за трупове, да прибират трупове. Обади ми се наскоро животновът от Хасково, на когото са убили патиците по същия начин и сега ми показа заповед за отказ за обезщетение. Това няма аналог това, което се случва и особено на база на документи, на които умъртвяват животните. Пълно безобразие.